Един човек, който отново разбуни общественото мнение, това е всеизвестният Александър Методиев, по-популярен като Бат Сали. Вижте неговия коментар за последните протести около неговата личност пред Мария Цънцерова. Аз съм народен представител на всички граждани на Република България. Не съм народен представител само в Кюстендил и Дупница. Вие не чувствате все ли напрежение? Не, не чувствам никакво напрежение. Какво ще кажете на хората, които така яростно протестират? На всички тези хора, които са днес цял ден на протеста? Нищо не мога да им кажа. Закона каза всичко. Аз нищо не мога. Естествено, че трябва да има промени. Естествено, че трябва да има промени. Не ви притеснява, че може да доведе това до голямо напрежение? Черешови топчета се изкарват. Ами това е лично към Александър Методиев. Какъв проблем имат? Еми проблем е, защото циган Александър Методиев спре кранчето за купуване на гласа на циганските гласове. Тези протести са купени протести срещу личността Александър Методиев. Кой плаща? Вероятно, вие знаете кой. Не знаем. Тези, които са дошли тук. Моля? Ние от вас разбрахме, че са купени тези протести. Вероятно, да. Как виждате изхода в тази ситуация? Хората... Еми изхода е промяна на закона. И протестиращите? Да, разбира се. Да, чувствате ли се дискриминирани? Да, в момента да. От кого? От кого? Моля? От кого? Но тези, които протестират в момента. Всичко е по закон, нали така? Петър Пълнов е при нас и Георги Петров, председател на ВМРО Кюстендил. Здравейте. Добре. Протести и вчера пред Народното събрание, пореден протест срещу Бат Сали, когато слушахме сега. До кога така ще продължавате? Той влезе все пак, безпрепятствено ми се струва в Народното събрание. Вече цял свят знае, че Бат Сали няма нищо общо нито с Кюстендил, нито с Дупница. Мисля, че той самия го призна. Странно, че каза, че Кюстендил и Дупница не са България. Вероятно трябва да разберем откъде се е кандидатирал и да изпратим на Движението за права и свободи карта на България. Опитахме се да спасим честа на българския парламент вчера с това, като дойдохме да предупредим подобен човек да не полага клетва. Първо за това, че е абсолютно незаконно избран и всички зададаха. Нима гласовете ни са незаконни, защото нашите гласове не са били за Бат Сали. И второ, защото очевидно и моралните му качества са под така доста сериозно съмнение. Ако приложим тази пропорционална система, ще излезе, че всеки, който е загубил кандидат кметската си кампания за Кюстендил, би следвало да стане кмет на София. И може би това ни очаква бъдеще. И добре, но нали все пак закона е такъв? Закона е разписан по този начин, добър, лош, трябва да се спазва. Какво правим? Да, но нашите съграждани се чувстват излъгани, техния вот е подменен. В Кюстендилска област живеят близо 140 000 души. Знаеме, че Бат Сали има само около 30 преференции, така че той не е представен от нашите съграждани. Ние сме решени до край да стигнем. Какво означава до край? Еми, до вчера действахме по закона. От тук натам. Ако трябваше го прекрачим, ако трябваше да влезем вътре в Народното събрание. Да го извадите оттам и какво ще направим? Значи, помолихме вчера за последно и техния председател Лютви Местан да оттеглят цялата листа на ДПС. Но това не се случи, виждате, той се закле. Така че от тук натам, ако трябваше, прекрачим и закона. Господин Пълнов, вие готов ли сте да прекрачвате закона като кмет? Без съмнение, но според мен все още има доста ходове в рамките на закона. Конституционният съд първо трябва да се произнесе по жалбата на всички, които са атакували изборите в Турция и според мен ще отмени голяма част от гласовете в Турция и ще промени както броя на мандатите, така и тяхното разпределение. Така че този човек ще има съвсем кратък престой в парламента, преди да влезем ние да го извадим там със сила. По-важното е, че вчера официално представихме и документ номер 1 в 43-то Народно събрание, искането ни за промяна в 3-месечен срок политическите партии да променят избирателната система. 100% мажоритарна система, каквато е при кметските избори с два тура. И разбира се, втората точка е възможност за предсрочно отзоваване на всички избрани кметове, народни представители, общински съветници, които не изпълняват своите длъжности, защото за нас това е решението. И пак ви връщам, господин Пълнов, казвате със сила. Със сила ще стане малко грубо и ще стане доста проблемно, може би, в един момент, защото в крайна сметка ДПС казват и ние сме българска партия. Ние имаме право, каквото имат всички други партии. Ние избегваме да коментираме кадровата политика на Движението за права и свободи, макар че сондажите категорично показват, че това нещо, което се нарича Бат Сали, е еднакво нехаресвано от българи, от турци и от роми. Обърнахте ли се към Мая Манолова с въпрос, защо така?
се случи този изборен закон, за да се случи точно в Кюстендил това несправедливо действие според вас? Някои от нашите съграждани, ако се обърнал, аз лично не съм се обръщал нито към госпожа Манолова, нито към госпожа Фидосова и нямам намерение да коментирам. Кой носи според вас отговорност за това, че законът е направен по такъв начин? Не за първи път се случва това. Политическите сили, които гласуваха този закон и доколкото си спомням, в 42-то народно събрание водещи политически сили бяха Движението за права и свободи и Българска социалистическа партия. Но отново казвам едно. Политическите партии имат едно странно съглашателство, че трябва да бъде запазен този пропорционален модел, който ги възпроизвежда. Той доведе по-малко от 3 милиона вече да излизат на избори. Когато ги убеждаваш хората, че за когото и да гласуваш, винаги ще получаваш бацали, очевидно целта е една. Точно да ги откажеш да гласуват. Нашата задача е точно тази. Да извърнем младите хора пред торните, да ги върнем младите хора в България и ще направим това. Мажоритарна система искаме незабавно в 3-месечен срок. Ако това не се случи, предизвикваме с подписка за национален референдум. Нека да сме наясно. Това няма да остане без последствия. Цял свят вече знае, че трябва да има, България трябва да има представителство. Франция и Англия нима са по-малко демократични страни, за да имат точно пряк избор, мажоритарен избор. Нима там демокрацията е под някаква заплаха. Вашата следваща стъпка, последно? Категорично продължаваме с блокади и протести. Има 4 варианта пред нас. Мирен и спокоен. Конституционният съд променя резултатите и 3-месечен срок се променят партиите. Променя се закона за мажоритарни избори. Втората ни стъпка е вече, вероятно, да се пристъпи към национален референдум. Третата е нов 10 ноември. Четвъртата е най-тежката, дано не чакаме нов 9 септември. Добре, благодарим ви за Петър този коментар. Георги Петров с блиц коментар по темата Александър Методиев Бацали, който вече е в парламента, но и техните действия за това как ще направят така, че той да не ходи там, макар че все пак по закон, под сега действащия закон, това е така. Следват новините.